И миналия път при ПТП-то Семерджиев започнал със съжаление и сега, за съжаление, отново сме на място, където е загинал млад човек в резултат на битови разправии, в резултат на съседска война, която, за съжаление, завършила с убийство на един млад човек, който е роден 81-ва година. Жалко е, че напоследък повечето от срещите ни с вас са по повод на някакви трагични инциденти, било то ПТП-та, било то стрелба, било то загинали хора, които не заслужават да приключат живота си по този начин, по който го приключват, да се разбие съдбата на много други хора, близки, приятели, които до края на живота си ще живеят с мъката си. Колегите от Столична дирекция на вътрешните работи са започнали на отложни следствени действия. Че сигналът е получен в 12 часа и 5 минути в днешния ден. Подаден е на телефон 112. Незабавно са се отзовали полицейски екипи. Разбира се и спешна медицинска помощ. Пострадали е откаран в Пирогов, където, за съжаление, почива още преди да му бъдат оказани реанимационни помощи и мероприятия. Сформирани са незабавно необходимия брой екипи, извършват се в неотложност действия по разследването, които са съсредоточени както на место происшествието, така и в жилището на задържания като извършител. Може би това е важно да ви съобщя, че при пристигане на полицейските екипи, те недалеч от тук успяват да заловят извършителя на престъплението, като са събрали при това информация от граждани за неговият личност и външен вид. Не бих казал такова нещо. За сега не е удачно да коментираме подробности. Така или иначе е задържан и за момента от събраните данни можем да направим извод, че това е автора на престъпността. Да. Така от установеното до момента, наистина държа да подчертая, че сме в рамките на 2 часа от започнатите действия по разследването, но от установеното до момента може да твърдим, че се касае за битов скандал, който е назрявал и се е случвал и назад в годините. Просто днес се достига до този ексцес и ескалация, която, за съжаление, крайният резултат от нея е смъртта на пострадалия. Нещо конкретно ли се е случило? Скандалът е за монтиране на една врата в един коридор. Просто... Открито ли е оръжието? Това за момента няма да коментирам. Колко изстрела са произведени в квартирата? Също няма да коментирам за момента, тъй като е все още много рано. Знаем, но не мисля, че е време да коментираме такива неща. Нито един от двамата няма разрешително за оръжие. Какво е оръжие, знае ли се? Все още се уточнява това нещо. Има свидетели. Има. Да, има свидетели. Разбира се, че не мога да ви споделя такива факти и обстоятелства. Това, което ние успяхме да проверим до момента, е, че има подавани сигнали и от пострадалия, и от извършителя за назад във времето случвали се между тях конфликти. Инцидентите са наистина битови. В случая е станало въпрос за поставяне на една междинна врата в сградата, като за пострадалият е извикал съответно майстори, които да поставят вратата, извършителят на деянието не е бил съгласен с тази врата. На първо време, това, което и ние разбираме в момента, както каза колегата Станчев, в Столичната дирекция се провеждат разпити на свидетели, както и на съседи, които може би ще разкрият пълната картина точно за какво са спорили двамата през годините. Възможно е и че единия шуми, възможно е, че евентуално някой е поставил нещо с аксия или не. В момента различни неща
се споделят, не мога да ви кажа кое е вярно. Нека систематизираме свидетелските показания, нека да видим каква е картината, но безспорно е, че е имало някакви конфликти между тях. Битови конфликти, колкото и на пръв поглед изглеждат елементарни, са довели и до този фатален край. Това поредно тежко престъпление, което става на територията на столицата, е образувано досъдебно производство за престъпление по член 116, умишлено убийство по начин и със средства, особено опасни за живота на мнозина, предвид обстоятелство, че се касае по всяка вероятност за употреба на огнестрелно оръжие и няколко изстрела. Сега се извършат първоначалните действия с извършителя. Не мога да ви дам такава информация, просто нямам. Но смятам, че предвид интензивните действия, които извършват колегите от СДВР, които ще водят разследването и ще бъде наблюдавано също от Софийска градска прокуратура, в рамките на деня ще съберат достатъчно доказателство, които утре ще бъдат преценени от прокурор от градска прокуратура и се надявам да има такива, които ще обосноват повдигане на обвинение точно за такова престъпление.